турнире «Баскет 2017» жени квалификация група Е между отборите на България и Гърция. Welcome to the basketball game of Women Eurobasket 2017 qualifications group A between the teams of Bulgaria and Greece. The team of Greece, отборът на Гърция, number 4, Мастика Стамбейко, Фати и Ангелики Николко, 6, Зоики Митрако, 7, Олга Кочинникова, 8, Сундана Калибер, 9, Евантия Малц, 11, Луина Лимура, 12, Екатерина Сотирио, 13, Афродити Козма, 13, Федра Скиатопол,